кажеш от това да кажем, знам, че много се е. И защо и се ти е жълта тетрадката? Защото всички хора, които сме така мотивирани и обичаме да работим по жълти, обичаме да се раздаваме, обичаме да помагаме на хората и така. Но аз съм и от сините. Да не забравяме, доктор Майнер да казал, че хората са тези цвят. Сини, жълти, червени и другия цвят, мисля, че беше... И не знам и аз. Зелени? И зелен цвят. И зелен цвят. Ето още дечица са дошли тук на гости. Присето. Моята спонсорка ме намери как си уча и аз съм била най-добрата. Най-добрата ученичка. Благодарение на моя спонсор имам книги, в които радвам всеки ден, чета от всички по-малко и вече главата ми е пълен цялост. Помня, водят и листовки, не е смешно човек да забравя, но искам бързо да се включа към мрежовия маркетинг. Добре, и да израстваме по-бързо, заедно всички, да помагаме на хората да са здрави най-вече. Точно така. И сега къде ще отиваме с теб? Да, имаме една прекрасна среща в град Враца с нашите прекрасни хора, гости. Хора, които се занимават повече от 20 години с тези продукти. Това са Валя и Данчо. Те с нетърпение. Те идват чак откъде? От Асеновград. Ти няма ли да се включиш? Сега ще се включа. Сега ще се включа и аз. Да, направихме всичко възможно да се организира тази среща, макар че беше много експресна от вчера за днес. Но ще се радваме всеки един, който дойде, да чуе, да види от хората, които са по-дълго време в мрежовия маркетинг. И ние следваме техните стъпки. И да уточним още едно нещо, ако ви е толкова интересно днешния клип, който в момента правим. Случайно просто е така на кафе с червени ябълки. Заповядайте на среща в град Враца, кафе селфи, 11:30, 12 най-късно ви чакаме да се задоволяваме, докато пиеме кафето, си правим някоя селфи. Така ще изкараме едни бързи хубави пари и ще развием един голям собствен бизнес, за който аз доскоро не знаех. Така че ще ви чакаме. Добре, до скоро. До скоро. Ще ви очакваме там.